Значи, аз съм Спарки, банката 47 и днес ще така на Clash of Clans. Само искам да намаля играта. И както невероятно от този епизод се забелязали, имам Dark Elixir, който ми вади Dark Elixir. Направих си армия и сега невероятно ще отиваме да пляскаме някой. От миналия епизод някои неща, някои ми бяха, т.е. кулите ми бяха 3 левел, а сега ги направих 5 левел, трябва да си направя оръдията, мините, всичко ще го максна и това ще иска много пари, за което сега няма да правите тук това и това. Ами ще събера пари по-скоро, за да мога да максна мините първо или тия за соковете, не знам. Едно от двете. Трябва да ги максна и не знам точно как ще се справя. Това ще иска много чакане. Ето, за една така голд мина ще ми иска един ден. А пък защото тази ми е 6 лева, пък тя са ми 7, ще ми иска 12 часа. За тази ще ми иска за тия двете ще ми иска 6 часа, което прави пак 12. Аз имам 3 работника, купих си, трябваше да си купя, защото с два нищо. Един път ми се правеше там хора, трябваше да си подобря до глупости и така. Сега ще идем да пляскаме някой. Така, то обаче не ми харесва. Ще избера някакъв слаб. Не. Така. Сега. Искам някакъв слаб да си избера. Какво ще стане? Тук ще има бомби. Това винаги аз проверявам, когато има такива. Сега ще взема Dark. Такова. 1000. Малко ще... Просто няма да го вземем на 100%. Аз искам да взема ресурс, отколкото звезди. Повече ресурс. Така... Гигантите, както виждате, са ми 3 левел. Аз не забелязах. Но този просто базата му е ужасна. Но пак не би, защото имахме гадна войска. Така, сега ще направим не. Така, ще си взема някакви такива. 8 или айде 9-10. И гиганти. Ще да оберем нещата. Имаме сок 120 000. Аз също ще трябва между другото да събирам и за... Не тук. И за Дарк бараката, което не знам все още къде я сложа. Или тук ще се намира, или тук. Най-вероятно ще е тук. Но... Също Barbarian King-а. Не знам и него къде ще го сложа, но... Първо трябва да събера за тях, после ще го мисля да дръпна това. Тази бомба да я разкарам, да сложа тук Barbarian King-а. Не знам точно как
Не знам точно. Вау, избягаме от главата. Сега... Аз между другото си бях изчистил всички. В миналия епизод, най-вероятно казах. Трябва да събера сега пари. Искам да ви питам в коментарите. Да си апгрейдна Кенаните или Арчер Тауърите? Кенани, Арчер Тауъри или Мини или ейте, Дарк Елексир. Елексир, цветния там, Лилавия. Защото се чудя как да си... Как да ги... Вече ще ги апгрейдна, но трябва да разбера откъде да почна. Защото аз съм си мислил винаги да почна от Кенаните, защото ти са най-нисък левел. Това е четвърти, това е четвърти, това е пети, това е пети. Те тук са пети и четирите. И не мога да разбера кое да апгрейдна. Или аз събирам същото време и за това, но ако си купя това, ето това, дето сега за 18 лева 49, ще мога да си... Секунда, ето къде беше. Не. Ще мога да си купя... Ще мога да си купя или да се взема ето това Builder Pack. И тогава ще ми даде супер, тогава ще ми даде 2400 такива и двата пака. Ще ми даде плюс 2 къщички. Не знам. И те 2 къщички ще станат точно 5. Тъй, не знам къде да ги сложа. И искам да питам също за мортарите, дали е добра идея този и този да са един до друг. Защото не съм много сигурен, мисля, този мортар да взема тази мортар да го сложа тук. За да може почти всеки мортар да пази мортара. Тези двата смисъл, те се пазят. Ако от тук някой нападне и няма да стане. И този Wizard Tower ще иде там. Да, този Wizard Tower ще иде там. А пак този мортар ще стои тук. И двата мортара се пазят. А пак тази кола пази почти всичко. Тези коли тук са ми най-важните като цяло. Тъй, че мисля, че чак ще го гледна. Но пишите в коментарите какви да... какво да всъщност да апгрейдна. Това трябва да апгрейдна между другото. Това ще остане за най-накрая. Между другото искам да ви покажа на един приятел базата. Надявам се да не се сърди, че му е показано във видео. Но не знам дали... Да, това е неговата база. Той пак е седми танхол, сам че има пети мортар, 5 лева мортар, това му е първи лева, аз това не го знаех. Има дракони. Искам да видя нещо. Надявам се да не се сърдиш, брат. Съжалявам, ако нещо. Просто базата му добра е базата. Но сега ще се преберем в моята база. И това ще бъде всичко от този клип.
Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте и не забравяйте да пишете в коментарите какво да апгрейдна първо. Това ще бъде от мен. Аз съм Ваката 40 и до скоро.